Темата на днешното видео е бърза практика за разпускане на напрежение в раменете и раздвижване на гърба след работа в седнало положение, ден в офиса. Изобщо кратка практика, която може да направим навсякъде без нужда от постелки, лежани и такива неща. Започваме. Първото упражнение е раздвижване на раменете чрез махове. С всяка ръка нагоре, надолу. По този начин. Хубаво отваряне в раменете. Пълен обсек. По 10 на пъти на страна. След което минаваме към такова разминаване на ръцете, пак хубаво назад, махове. Ръцете не са стегнати. Приятно използваме инерцията. Поне 10 такива повторения. Прихващаме сега ръцете зад гърба. Евентуално може с такъв хват, може и с такъв. При този втория се обтяга по-хубаво предмишницата, която често е сгъната при някакви дейности. И правим отваряния на раменете на гръдния кош с леко извиване назад. Ръцете повдигаме назад, докъдето е възможно. Спускаме. Врата също го издължаваме. Екстензия назад. Като се стремим да не изгърбваме раменете нагоре, и гърба е така, за да ги повдигнем, ами да са отворени надолу и назад. Още по-добре, ако се вдишва при екстензията. Правим колкото повторения е нужно, за да усетим хубаво раздвижване. Хората, които нямат проблеми с гърба, нямат дискови протрузии, херни, такива неща, може да правят и усуквания. Използваме инерцията. Отваряме така хубаво назад. По 10 на повторение на страна. След което можем да обтегнем тук горната част на трапецовидния мускул, където се събира много напрежение по принцип с така отвеждане главата в страни. Задържаме примерно 30 на секунди или колкото имаме нужда. И на другата страна. Още по-ефективно е, ако се хванем за нещо и така също по-голямо разтягане ще се усети. Сега можем да поставим ръцете така на главата и да правим такива леки наклони в страни. Да обтегнем сега пък широкия гръбен мускул, тук страничната част. Като тук целта е не толкова директно сгъване надолу, ами по-скоро избутване навънка, така отваряне. Редуващи се повторения. Това, ако е лесно, ръцете може да са по-нагоре и спускания настрани. Като тук е добре да се вдиша, за да издължим, за да е по-лесно самото огъване. Окей, добре. Сега, следващото, което може да направим, обтягаме тук настрани трапецовидния мускул, средната част и раменете, чрез усукване на ръцете. Поза орел се нарича това в йогата. Слагаме в сгъвката лакътя на другата ръка, хоп, и държим колкото е нужно. Гърба прав, неутрален, не се изгърбваме. Разменяме ръцете.
Може да я придвижим нагоре-надолу, където се усеща по-хубаво обтягане. Ако не можем да ги осучим, дори това пак има някакъв ефект. Прихващане, отвеждане в страни. Тук особено задното рамо ще усетим обтягане. Така. И сега за по-специфично подсилване на малко по-долу на гърба, тук в средата, където обикновено залинява тази част, не се използва много, когато седим. За тази цел ръцете така до тялото, сгънати под прав ъгъл, отвеждане колкото можем назад. Само че движението не е от раменете единствено, ами се стремим и със самия гръб да съберем лопатките. Активен гръб. С гиречки или с разпълнен ластик още по-ефективно. И правим колкото повторение е нужно, за да усетим натоварването в средата на гърба. Така. Другото, което за подсилване на гърба може да се направи, е поза стол от йогата. Поза стол с краката паралелни, приклякваме прав гръб, изпъване ръцете нагоре. Отваряме раменете колкото можем. Ако не можем толкова, може да са по-напред. Ръцете е така, насочени. При това положение можем да изправим гърба повече. Като тук гледаме раменете да не ги залепваме за ушите, да натоварваме пак тук горе, няма смисъл. Просто отпуснати надолу раменете и отворени. Задържаме до около 30 секунди да усетим хубавото натоварване, след което можем да прибегнем към малко екстензии. Така, таза избутваме леко напред, ръцете на кръста, отваряме гръдния кош, издължаваме гърба нагоре и чак тогава спускаме. Не чупим директно на кръста, не го натоварваме излишно. Издължаваме таза до където ни е окей. Даже корема като е леко стегнат, това пази кръста, пази гръбнака. Може да направим като повторение с малко задържане. Торсът е издължен през цялото време. Това е полезно за хора с някакви проблеми с дисковете на гърба. И след това едно навеждане напред. За разтягане пък на гърба. И на задната част на крака. Така, тук хората обаче, които имат дискови херни, добре е да го правят с прав гръб. Ей така. Опора някаква точка на краката. Колкото да се усети обтягане е тук. Само краката. А ако има болки в ишиасния нерв, тогава малко с сгънати крака. Ако няма никакви проблеми, вдишваме, издължаваме и спускаме додолу. Това разтягане го задържаме колкото да усетим хубаво разтягане, разпускане, средна интензивност разтягане до около минута. Добре, и горе-долу това е практиката. И така, правете я по усет, когато движете се. Това мога да ви посъветвам, няма да сгрешите. И внимателно. Благодаря за гледането, успехи и до скоро!